Здравейте! В този урок ще се опитам да представя как може да се нарисува с помощта на инструмента крива в програмата Paint едно обикновено зайче и по-скоро една заешка главичка. Показвайки работата с инструмента крива, се надявам, че децата бързо и лесно ще схванат идеята за рисуване с заоблена плавна линия. Ще започнем да рисуваме зайчето от към най-характерната част за него – ушичките. Избираме инструмента крива. Избираме и дебелина на следата, средна дебелина. Избираме цвят черен. Изтегляме една леко наклонена линия, която можем да захванем някъде в средата и да издърпаме в желаната от нас форма. Освобождаваме се от този инструмент за малко, тъй като ако продължим да рисуваме другата линия, ще се получи нежелан рисунък. Отново избираме инструмента крива, изтегляме друга линия, като се стремим да започнем точно от крайната точка на предната линия. Целта е да не се допускат накъсвания на линиите, тъй като после при отцветяването, както вече знаете, боята ще се разлее. Едното уше на зайчето е почти готово. Можем да му направим още нещо отвътре, като длъбнатинка, която по-късно можем да отцветим в розово, за да стане нашето зайче по-интересно. Сега ще нарисуваме и другото ушенце, което може да бъде малко по-различно. Затова ще наклоним малко повече линията, за да изглежда като зайче клепоушко. Ще я извием малко нагоре. Правим същото и с втората линия, която ще вдлъбнем малко навътре. И ето го клепналото уше на зайчето. Отново можем да вмъкнем нещо като вдлъбнатинка. Така. Сега пристъпваме към оформяне на главичката на зайчето. Първо ще оформим неговото теме, като отново използваме инструмента крива линия, издърпваме леко нагоре. Виждаме, че имаме някъде прекъсвания на линиите. Допълваме да съединим. Така. Продължаваме да оформяме главичката на зайчето, като рисуваме отново една наклонена линия, която ще издърпаме в долната част, за да се получи бузката на зайчето. Така. По същия начин правим и дясната бузка. Сега ще оформим и брадичката, която ще бъде отново една линия изтеглена надолу. Стремим се да съединяваме добре линиите. Отново съединяваме там, където се е получило прекъсване. Сега ще се опитаме да направим неговите веждички, които характерно за зайчето е, че то е страхливо. И за да се получи ефекта на страхливост, ще опънем веждичките малко събрани една към друга.
Сега ще оформим очичките, като за целта ще използваме инструмента елипса и ще изтеглим 2 елипси, но малко така, 2 вертикални елипси, с които ще оформим очите на зайчето. Отвътре 2 по-малки. Така. Сега ще оформим нослето на зайчето, за което отново ще използваме кривата линия. Отново ще я изтеглим малко нагоре, за да се получи онази розова муцунка, която познаваме. Ще съединим с права линия. До тук остана да оформим усмивката на зайчето. Отново с инструмента крива линия изтегляме една права, издърпваме я към брадичката и нашето зайче се усмихна. Можем да поставим 2 чертички. Така. Зайчето всички ние го знаем като животинче, което има отпред 2 заешки зъбчета. Нека да оформим и тях. Така. Останаха само дългите заешки мустаци. За тях ще изберем по-тънка линия, като ще започваме някъде от средата на бузката. Извиваме мустаците на заека. Колкото те са по-стърчащи, толкова по-характерно ще бъде това за нашия заек. При всяко изтегляне на крива линия, ние бързаме веднага да се освободим от инструмента крива линия и за изчертаването на следващата трябва да се създадем навика винаги да избираме наново и наново този инструмент. Ето, че главичката на зайчето е вече оформена. Сега можем да отцветим. Ще избера сивия цвят, характерен за заешкото сиво. За ушлетата и за очичките, както и за нослето, ще изберем розово. Отваряме палитрата, като си търсим малко по-светло-розов оттенък, по-светло-розов нюанс. Ето, това е подходящото розово за неговите ушички. Така. Малко по-тъмно, може би, за нослето, но не чак толкова. Така, това е добре. И за очичките предлагам да се останат белички от техният ирис, както и зъбките. При това положение заешката главичка вече е готова. В един последващ урок ще продължим и с телцето на зайчето.